Клампере или Сангаре и генерално може ли някой път и двамата заедно на терена от началото на матча? Много трудно при мен като старши треньор да играят двамата заедно. Става въпрос за отделни ситуации, както се наложи в последния матч, където ти се налага в някои минути чрез насищане да фиксираш и да ангажираш задната линия на противниковия отбор и да търсиш повече присъствие в тези ситуации, където имаш нужда от повече присъствие в наказателното поле. Но във връзка с нашия модел на игра не може да играем с двама еднотипни футболисти, както в случая ме попитахте. Защото ние сме отбор, който се опитваме да играем повече в последната четвърт на терена. Но в крайна сметка трябва да кажем, че футбол е динамичен процес, динамична игра и никой не трябва да казваш никога. Трябва да имаме добри футболисти по позиции, както и конкуренция, която да е здравословна.